Мъжете били притеснителни и неуверени. И как няма да са? Като социалните мрежи се издържат от това да им показват съдържание, което ги кара да се чувстват малки и неспособни. Да се сравняват с измислени, свръхуспешни версии на мъже, които са по-богати, по-силни, по-уверени и по-желани от всеки го. Почват да мислят, че с тях нещо не е наред. Не защото наистина са слаби, а защото живеят в среда, която им показва само върховете, а не реалността. Казват им, че не са успешни. Но как ще са, като вместо да живеят живота си, го гледат отвън? Курсове за личностно развитие, подкасти, мотивационни клипове, чужди философии и чужди животи, мислейки, че растат, а всъщност само се пълнят с още критерии защо не са достатъчни. Колкото повече се развиват онлайн, толкова по-малко смеят да живеят в реалността, защото истинският растеж не е да слушаш, а да предприемеш действие и риск, да сбъркаш, после сам да си извадиш изводите от практиката. Растежът не е да си пълниш главата с чужди мисли и идеи, а да развиваш собствени, на база твоя личен опит. Да провериш какво работи за теб. Интернет им дава илюзия за растеж без болка, а това е най-опасната форма на застой. А сега за жените. Казват, че не могат да се спрат на един. Как ще се спрат? Като и те живеят в интернет, където им се показва безкрайен избор от нови мъже. Ново внимание, нови съобщения и нови възможности всеки ден. Женската природа е да избере най-доброто. Да спре, да се довери и да вложи. Но социалните мрежи не искат това. Те искат тя да остане вътре. Защото, щом избере, спира да качва, спира да скролва, спира да търси и спира да реагира. Просто излиза от пазара. А пазарът не иска такива хора. Точно така се затваря перфектният цикъл. Мъжете се чувстват недостатъчни и започват да се доказват. Жените се чувстват, че винаги има по-добро и не спират да търсят. Мъжете стават още по-неуверени, жените още по-неспособни да се задържат. И всички остават залепени вътре. Това не е случайно, а чист икономически модел. Мъжът, който е уверен и стабилен, не купува курсове. Жената, която е избрала и спокойна, не търси внимание в приложенията. Затова системата иска мъжете смачкани и несигурни, жените неудовлетворени и търсещи. И двата пола в постоянно напрежение. После, защо нямало истински връзки? Няма ги. Защото връзката е точно да излезеш от системата. Момента, в който казваш спирам да търся, спирам да се сравнявам, спирам да се доказвам и избирам. Само, че пазарът и алгоритъмът живеят от това ти никога да не си го кажеш. Замислете се. Ако хората са по двойки и си гледат семействата, те няма да са в приложенията. Така обаче едни много богати хора ще фалират. И точно по тази причина аз не изкарвам пари от моето съдържание, защото не осребрявам мъжката уязвимост и женската суета, които са толкова дълбоко заложени в тяхната природа. Момчета, затворете интернет и отворете някоя книга. Например, нещо на Оруел. Толкова е просто.